квантовото поле реалността не е фиксирана. Тя откликва на съзнанието. Твоите мисли, емоции и намерения трансформират безкрайните възможности в конкретна форма. Има два водещи принципа, които държат тази творческа сила в хармония с цялото. Първи – не създавай нищо, което наранява друго съзнателно същество. Втори – не създавай нещо, като отнемаш това, което по право принадлежи на друг. Това не са морални правила. Това са вибрационни истини. Когато вибрираш в честотата на любов и истина, квантовото поле се разгръща. Възможността се превръща в вероятност. Желанията ти в синхрон с универсалната хармония. Те се реализират просто с лекота. Ти не си тук, за да насилваш реалността. Ти си тук, за да я сътворяваш, и то съзнателно. Продължавай да сияеш. Твоята вибрация има огромно значение.